Здравейте! Аз съм шеф Манчев, а вие сте с YouTube поредицата Готви с Лидо. В нея ви показваме страхотни рецепти и съвети за разнообразно и вкусно готвене с сезонни продукти. Ако искате да виждате първи всички нови видеа, цъкнете камбанката и се абонирайте за канала на Лидо България. Днес ще ви покажа как да приготвим чушка бюрек. Лесна, любима моя рецепта. Когато ми се хапва нещо вкусно, а нямам никакво време за готвене. Така че да се захващаме и да ви я покажа. Необходимите продукти са червени чушки, сирене, яйца, стар лук, чубрица, брашно, галета, магданоз, сол, черен пипер, масло и олио. Първо си слагаме чушките на предварително загрята фурна на 220 градуса за около 20-25 минути. След като ги изпечем, криваме в олио, повърсваме ги малко със сол и ги обелваме. Докато ни се пече чушките, аз си направя вънката. Първо ще си нарежем малко лук. Много обичам лук, особено в чушка бюрек. Слагаме маслото. Сега слагаме и лука да се задуши с маслото и да го вкусиме. Може да капнем съвсем малко олио към маслото. Задушаваме си лука още малко. През това време аз ще си натруша сиренето. Лука ни е готов. И сега си го прецеждаме. И ще го оставим малко да стине. Взем магданоз да си нарежем за плънката. И само листата. Чушките са толкова хубави и месести. И дават един невероятен вкус. Когато го бъркаме с сирене, става невероятно. Слагаме си малко чубрица. Слагаме и лука. Бъркваме хубаво плънката. Слагаме си жълтък. Така. И разбъркваме хубаво плънката. Малко пипер. Тук сол не се слага почти, защото сиренето ни е солено и няма нужда от много сол или ако има съвсем малко. Плънката ни е готова. Чушките сме си ги изпекли, обелили сме си ги. Много хора, когато правят чушка бюрек, просто пълнат самата чушка като пълнени чушки, а всъщност тя не се прави така, просто се разтваря чушката ето по този начин. Отваряме така, нямаме семки, сме си ги изчистили. Отворили сме си чушките, взимаме си от плънката, ето така, хубаво слагаме. Първо ще сложи олиото да загрява, защото ще панираме. След което, какво правим? Обаваме чушката във брашно, след това в яйца, галета. Накрая пак отиваме в яйцата. Мазнината ни е готова, сгорещена. И слагаме да се пържат. Много е хубаво, когато отворим чушката и си я напълним, защото по този начин вижте какви големи хубави чушки стават. Иначе ако ги пълним през дупката само, стават и ни много тънки и не са достатъчно вкусни. Плънката тогава не е толкова добре. Чушките са ни готови. Слагаме и ги слагаме върху хартия, за да отиде мазнината, която останала по самите чушки, в хартията и да ни изглеждат мазни. Чушките са ни готови, вече не са с мазнина. Сега си ги разрязваме ето по този начин. И слагаме в чинията. Погледнете как изглеждат. Плънката вече е леко разтопена, вкусена с лук, магданоз, малко чубрица, масълце има вътре и отгоре слагаме една клонка магданоз. По желание може да направите някакъв млечен сос с малко копър, но това е вече въпрос на вкус. Това беше моята рецепта за чушки бюрек. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и не напишете в коментарите коя е любимата ви рецепта с чушки. За мен беше чест. Чао и до нови срещи!